Здравейте, хора! Това е част втора на сервиза. Значи тук коли, да, и ние там ги направихме. Дадохме ги. Сега те тук, да, дойдоха. Там, да, знаете, вече знаете какво имам. Ама е време да ви покажа. Значи дадоха Николай и ми казаха, тунинговайте я. И ние първо си помислихме, добре се тунинговаме, ама... И сега се тунинговаме, само да се отвори този тъп галаш. Така, само че преди да тунинговаме, ще ви покажа стаята ми. Това тук е леглото ми, картина. Това там е най-важното от стаята ми. Шкаф. Бъгна ми. Ето. Правим са. Така. Тук торта, да, всеки такива работи. А пък сега нека да тунинговаме колата. Ето нещо. Вълче. Добре. Значи тук ни казаха, сменете радиатора, който искате правите. Добре, се тунинговам, значи по свой начин. Така, първо трябва да махнем радиатора. Само че за това трябва малко да почакаме. Така. И готово. Ето махнахме го. Взехме го. Така, тук това сега да махнем някои работи. Така, взема този радиатор, слагаме го. Така, отзад сме готови. Сега трябва да сменим седалките. Само да му доръпна ръчната на този. Че ме е страх. Така, тук също малко трябва да почакаме. Така, вземи го да Нещо ми е лагнало, не иска да го вземе. Ама си продължим. Просто го махни. Така, махаме го. Айде, махни са. Оф. Тук имаш грешен отговор на това. Така, Айде, махни са 100 часа я мъчим тази седалка да се махне. Пак ли за господи? Сега разбрах как се маха. Вижте отдолу чертата. Тя трябва да се напълни цялата бяла и тогава ще я вземем. Затова трябва да го задържим, за да го вземем. Така, и по-бързо. Взехме го, така. Тук съм го оставил, тук пък.
Така, сложихме му хубаво такова. И сега ще му сменим вулана. Какво ми свириш, бе? Къде натиснах? Сега пак си искаше да карам, абе, я къш. Ама... В мразята с кола. Не искам да карам, за Бога! Тук е пълно с грешки. Така и... най-накрая. Той защо падна? Добре, играта е много бъгава, ама да. Мразя и това, така че се направя едно нещо. Вие това не сте го виждали. Там, вземи сега ту и нещо, сложи го и. Не, там го сложи, да. Така. Сега пак трябва да вземем тази тъпа седалка. Но този път се бъде от първия път, защото вече знаем какво да правим. Така, махнахме го. Така, махам. Сега взимаме тази седалка. Слагаме я тук. Добре. Отвътре от всякъде сме готови. А пък сега трябва да я боядисаме. И ще бъде готова. Иначе много я мразя и тя боя, което взимаш, отстяваш едно нещо и накрая ти трябва половин сума тия работи ти трябват. Айде поне вземи той. Най-накрая взе поне нищо. Бързо, да. Така. Дори няма да го мъча.
Ами това там. Който е тук. Не. Ня. Да води. Си бъде яко. Нали? Да има малко бяло. Ей, пак ми лагна. Каква честита първа пролет, бе? Между другото, отстояваме две работи. Видяхте ли? Излизай се, то ти не искаш. Така, още сума ти боя. Защо не иска да ми лавира тъпия екран? Бъди се. Бояди се, по-бързи. О, между другото, вижте, ние боядисах. Майко, колко работи сме боядисали едновременно. И боядиса и ги накрая. И край. Така, момчета и момичета, моля ви, поставете лайк, абонирайте се. Също така, оценете в коментарите, напишете на колко ви харесва колата, като от 1 до 10, колко ви харесва колата. Е така изглежда отвън и сега ще ви покажа и отвътре. Е така. Моля ви, абонирайте се, сложете лайк и камбанката натиснете, за да не пропускате видеята ми. А за сега край.